Информационна кампания. Информирани потребители за прозрачни и достъпни социални услуги. Проектът се реализира от Асоциация Човешки права стъпка по стъпка с финансовата подкрепа на община Варна. Това е мястото, където вече 45-те жени от Центъра за социална рехабилитация и интеграция на Асоциация Да съхраним жената посещават, за да преодоляват самотата и социалната си изолация. Повечето от тях са бивши учители, икономисти, библиотекари, които имат нужда да бъдат още полезни за обществото. Човек по-дълго време е възрастен. Това трябва да го внушаваме на младите. Те много бързо ще остареят, ще станат зрели хора, 50-60 годишни. И в това поколение има страшно голям потенциал. Всеки може, знае, има познания, има таланти, има опит социален. Всичко това обществото трябва да го използва, а не да затворим една голяма врата пред тия хиляди българи, които вече са в нетрудоспособна възраст. Момичетата са само 2 седмици на това място, но вече и то се оказва тясно. Важното е, че са изобретателни и са си направили график на заниманията. Някой от тях, като Мария Йовчева, е почти по цял ден в асоциацията. Тя посещава няколко кръжока, като тези по шивачество и плетиво. А дрехите, които изработват тя и другите жени в центъра, подаряват на нуждаещите се. Третата възраст не е от хора ненужни и непотребни. Поне така си мислим ние, които участваме тук, които работим тук, които получаваме изключително добри възможности да дообогатяваме и уменията, и знанията си, и общата си култура, и познания в различни области, които по една или друга причина преди това са били малко страни от нашата основна дейност. Хубаво ми е тук, не бързам да се прибирам, защото тук часовете са много приятни. Всички сме си приятелки. Просто това е най-важното. Всяка една от жените, преди да бъде приета в центъра, минава през подробен лекарски преглед. И трябва да ви кажа, че нито една жена няма клинично здрава. Те се усмихват, те са щастливи, но всяка една има своята тежка биография, своя тежък живот, своята радост от извървяния творчески път, защото те са отдали целия си живот на обществото, на тая Варна. Така минава живота на жените в асоциацията. Споделяне на радости, страдания, в обучение една към друга. Даряват си, както казват самите те, душа